Мартин Ралчевски «Смисълът в живота». Очите на Николай се напълниха със сълзи. Как така няма да заминем, мислеше си той, но не смееше да повдигне въпроса пред отеца. Нима е възможно? Това ли е пътят, към който Елена ме води от ония свят? Той извърна глава и погледна планината. По-голяма красота не бе виждал никъде. Ако Бог наистина съществуваше, то творението му беше изумително. Всяко дърво, клонче, тревичка, цветче носеше отпечатъка на Божието всемогъщество. Огромна сила и величие, проявена в малкото и крехкото. Както талантливият инженер се изявява в изобретението си, така и с Бога разсъждаваше той. Само че Бог, като творец на цялото битие, вижда всеки един детайл и мисъл на всичко живо. За него няма време и пространство. Разсъждавайки така, Николай се чувстваше свободен, но и тревожен. Някой все по-осезаемо го водеше към най-важното и този път вече не му изглеждаше така страшен, както в началото. Но от друга страна той бе човек, който се плашеше от промените и всичко непознато го смущаваше. Цяло чудо бе, че се беше вдигнал от толкова далеч, бе оставил подредения си начин на живот и бе дошъл в този запуснат малък манастир, намиращ се на края на България. От тук до границата с Гърция разстоянието пеша беше по-малко от час. Погледът на Николай обаче никога не се бе отправил в тази посока, а винаги на север, към мястото, откъдето бе пристигнал и където бе погребан най-скъпият за него човек на земята. А тя, нали е жива? Обърна се изведнъж той към отец Павел. Коя? Погледна го очудено отецът. Елена. Какво ти казва сърцето? Че е жива. Но все пак ти си посветил живота си на Бога и знаеш тези неща по-добре от мен. Душата е безсмъртна, Ники. Всички, които веднъж са се родили на земята, са живи и винаги ще бъдат. И телата ни са сътворени за безсмъртие преди грехопадението. В блатистата вода и каналите живеят кръгли черви и коловратки. При засушаване те изсъхват напълно. Учените са намирали такива червеи, които са били сухи от години. Те били толкова сухи, че като ги натискали се трошели и ставали на прах. Но забележи какво се случвало, щом ги поставили отново във влажна среда. Съживявали са се, чувал съм за подобни неща. Не е ли това чудо? Сещам се още нещо. Доказано е, че някои стръкове от ечемика, пшеницата и синапа, намерени в египетските мумии, били престояли там над 3000 години. Но след като били поставени при благоприятни условия, влага, топлина и светлина, живвали и давали отлични кълнове. Забележи какви дивни чудеса са това, и то отнасящи се само за материята. А някои християни се срамуват да признаят вярата си във възкресението на мъртвите. Всяка неделя ние четем в църквите символът на вярата, в който се казва, че вярваме във възкресението. Но при разговори с невярващи хора някои от нас се смущават и се отричат от тази част на вярата си. А Господ е всесилен. Той може да върне към живота всичко, а какво остава за човека? Бъди сигурен, че всеки от нас е безсмъртен, защото, както ти казах, ние извинявай, но какво имаш предвид? Какво би станало със същество, което след смъртта си е било повредено напълно? Прекъсна го колебливо Николай. Някои хора предпочитат да бъдат кремирани след смъртта им. Означава ли това, че в неразбирането си са сторили нещо непоправимо? Отец Павел се замисли за момент. Аз не съм светец, за да знам Божиите тайни, рече след кратка пауза. Но знам, че Господ е всемогъщ и ще възкреси телата на всеки при второто си пришествие. Сигурен ли си? Да. Но въпреки това, от християнска гледна точка, самоволната кремация е нещо много лошо. Християнинът няма право да унищожава своето тяло, дори и след като духът му вече не е в него. Такова е учението на църквата. Елена, нали е била погребана според нашата вяра и традиция? Да, рече развълнувано Николай, отдъхвайки си с облегчение, но тревожността в погледа му остана. Моля те, опиши ми Рая, къде е Елена сега? Отец Павел го погледна неодобрително. На нас като християни не ни е позволено да се заиграваме с тези неща. Къде се намира раят или адът и какво точно се случва там не е наша работа.
Свети Йоан Златоуст казва, че дори да узнаем отговорите на тези въпроси, това по никакъв начин няма да ни промени в нравствено отношение, нито е гаранция, че ще се спасим. Но, натъжи се Николай, ти това няма да го пишеш в книга, ще го направиш само за мен. Моля те, знам, че имаш идея за рая. Искам да знам къде е тя и как се чувства. Повярвай ми, не от любопитство, а от любов. Капчица пот се появи на челото на отец Павел. Тя се търкулна надолу покрай окото му и засъхна на бузата. Защо ме изкушаваш? Прошепна толкова тихо той, че Николай едва го чу. Кой съм аз, че да говоря за рая? За мене ти си най-големият авторитет, когато някога съм срещал. Просълзи се Николай. Знаеш ли за какво си мисля сега? Откъде бих могъл да знам? Мисля си за Елена. Искаше ми се не само да е жива, но и да е тук сега до мен и да сме заедно тримата. Щеше да ми е интересно да видя реакциите и като те послуша как говориш. Моля те, не ме величай. Скара му се добронамерено Павел. Ти знаеш кой съм бил само допреди няколко години. Бях един нехранимайко, посветен и отрасъл в лъжовна и чужда на Бога вяра. А ако предположим, че Елена не беше починала, ти допускаш ли, че изобщо щяхте някога да дойдете в това уединено място, до което няма дори нормален път за кола? Последните думи на отеца натъжиха Николай още повече. Той пое дълбоко въздух и го задържа, за да не се разплаче. Точно за това си длъжен да го направиш, отец, каза Николай след кратка пауза. Защото любовта не знае граници. Не ме ли виждаш? Целият треперя, като говоря за нея. Тя беше всичко за мен. Всичко. Винаги ще я обичам. Павел извърна глава към него и го погали с поглед. Аз никога не съм обичал така като теб, но мисля, че те разбирам, отвърна той със състрадание. Добре, ще се опитам, но моля те, не разбирай това, което ще ти кажа буквално. То ще е просто нескопосан опит да се опише неописуемото. Все едно сляпо роден да описва красотата на океана. Няма нужда непрекъснато да се подценяваш. Представи си тогава следната картина. Неохотно започна отец Павел, а Николай притихна. Материалният свят, който ние познаваме, е само тук, в Европа. И никой не може да напусне континента, докато е жив. Все едно Европа е нещо като затвор. Имаме си всичко необходимо, но не можем да отидем отвъд нея. Когато умрем обаче, всички в един миг биваме екстрадирани от Европа и откарани, да речем, в Америка. Там животът продължава почти както и тук, само с тази разлика, че оттам вече никой не може да се върне. Ние, останалите в Европа, плачем за нашите покойници, сърцата ни се късат от мъка, чудим се каква е тяхната съдба и така нататък, а те са си напълно добре, просто се намират в един далечен континент, за който ние живите дори не подозираме, че съществува. С този нескопосан пример искам да ти кажа, че смъртта е страшна за нас, които се намираме, образно казано, в Европа. Но за онези, които са преминали в другия свят или условно казани са вече в Америка, няма нищо страшно. Те отлично знаят, че човешкият дух е безсмъртен. Радват се на вечния живот и са щастливи. Но между тях и нас има огромен океан и те не могат да ни се покажат и да засвидетелстват, че са живи. Нещо такова е раят. Разбира се, не приемай този пример буквално, а го... Знам, прекъсна го Николай. Твоята скромност наистина е голяма, разбрахте отлично. Радвам се, въздъхна с облегчение отец Павел. Но тук има и нещо друго. Всички, които сме още в този свят или според примера ми сме в Европа, не знаем за съществуването на Америка. Знаем, че ни предстоят неизбежен път и нов живот, но всичко свършва до там. Единствено истинските християни се готвят за това пътуване, като непрестанно се молят на Господаря на новата земя, когато бъдат преселени в нея, да ги помилва. А този Господар е много добър и всичко помни, всяка дума, мисъл и сълза. И наистина, когато един ден те се озоват в новата земя, той ще ги приеме и ще им покаже, че подготовката им си е заслужавала. Те ще получат всичко според трудовете и молбите си. Отец, мисля си и нещо друго, изведнъж рече Николай.
Твоят дълг е ясен. Казвал си ми неведнъж, че дори само един човек да успееш да обърнеш към Христос означава, че не си живял на празно. Ти към това и се стремиш с всички сили. Но при мен нещата са отчаиващи. Вече от толкова време съм тук, а все още не ми идва на ум дори в какво се състои моят дълг. Отговорът е лесен, Ники. Дългът е това, което най-малко ти се иска да правиш.